Печем шотландски хлебчета, които на острова сервират заедно с издигнатият вкус следобеден чай. Към тях предлагаме да поднесете сладко от банани с деликатен аромат на ром. Предлагаме поредната идея, която ще превърне делната закуска в нещо специално. Рецептите ще видите след малко. Ароматно сладко от банани, което е пожелание на Тони и Янчо Стайкови. Това започва да приготвя Стоян. Добре озрели сладки банани, малко ром и захар. Но само сладко не може. Затова приготвям сконс. Малки хлебчета, наподобяващи питка за бургер, малко по-сплескани. Разрязват се наполовина и вътре се пълнят с различни видове сладка, в случая от банани, малко сметана. Чудесни са за следобедно кафе и чай. Казвам следобедно кафе и чай, защото са изключително популярни на острова. Именно те придружават следобедния чай в 5 часа. За сладко от банани използваме естествено този плод, плюс още няколко неща, които са захар, малко ром и сок от лайм. Това е. Пресявам 220 грама брашно, заедно с едно пакетче бакповер. Приготвям тестото за сконс. Тези малки хлебчета могат да бъдат и в солен вариант. Разрязани наполовина с бекон, бъркани яйца. Към брашното и бакповера 50 грама студено масло. Трябва да се получат трохи, финни трохи от брашното, бакповера и маслото. Много лесно се приготвят. Идеални са за закуска. Ето за тези трохи говорех. Толкова финни. Трябва ми захар, сол. Ароматизираме с ванилия. Ако използвате тези питки в солени варианти, просто не слагайте ванилия и захар. И прясно мляко. Трябва да се получи средно твърдо тесто. Така нарязаните банани ги слагам в съд и включвам котлона. След това ще добавя сок от един лайм, за да придаде леко кисел вкус и да запази малко цвета, защото знаете, бананите потъмняват. Този от тези стиснатите ще трябва да го загрявам. Твоята техника. За 30 секунди в микровълновата лайма се загрява и по този начин пуска много повече сок. Вижте. От един може да се направите направо фреш. Изчаквам да кипне, след което добавям захар и бял ром. Аз почти съм готова с тестото, обаче малко лепне. А това не трябва да се случва. Затова го обогатявам с още малко брашно. Видяхте, че към бананите и лайма добавих хром и захар. Сега оставям на слаб огън да къкри, докато се получи гъста и хомогенна смес. Тестото е готово. Набрашнявам плота. Трябва да разточим кора с дебелина сантиметър и половина-два. Поръсвам с инстантно кафе. Кафето и бананите се съчетават великолепно. Малко захар. Отново разточвам. Така че да могат да влязат навътре в тестото. И режем рингове. Най-добре с кръгла форма. Режи, режи. Включили сме фурната на 200 градуса. Остатъка от тестото го събираме наново и разточваме. Ще стане шарено. И ги поставяме в тава. Тази е с незалепващо покритие. Другата, която е обикновена, има нужда от хартия с хартия за печене. Да. Фурната загря. Тези ги слагам вътре.
А аз продължавам да разточвам. На 200 градуса са им необходими около 10 на минути, но това зависи от размера им и фурната, естествено. Апетитните питки сконс вече са готови. Сладкото също. Ако бананите, които ползвате, не са достатъчно озрели, може да сипите малко вода при варенето. Сега разрязвам. А сега най-сладката част. Малко сметана, ако искаш да служи тук да не прелее в ръката. Аз обичам да са много пълни, да има сладко сметана. Сладкото кога? Сега. Той е другарче на сметаната. Слагаме капачето. По този начин оформяме и другите и ги ядем веднага. Вижте необходимите продукти за тях. За 12 броя замесвате средно твърдо тесто от 250 грама брашно, 2 чайни лъжички бакпулвер, 50 грама масло, щипка сол, 1 ванилия, лъжица захар и 200 мл прясно мляко. Разточвате върху набрашнен плод и поръсвате с 1-2 чайни лъжички инстантно кафе и 2 лъжици захар. Разточвате повторно и изрязвате кръгове с помощта на ринка. Печете ги за 10-15 минути във фурна. Готовите сконсове слепвате по 2 с разбита сметана и сладко. Него приготвяте, като кипнете сокът от един лайм с 800 грама нарязани на купчета банани. Прибавяте и 200 грама захар и 50 мл бял ром.